е свободата? Това е много труден въпрос. Свободата е лудост. Свободата, Санчо, е едно от най-ценните блага, с които небесата даряват хората. Важно е не е свободата по принцип. Не е всяка свобода, а тази, която ни помага да разгърнем целия си потенциал и да бъдем невъзвратимо истински щастливи. Знаеш, си бил свободен, когато станеш на 80, погледнеш в гледалото и не изпиташ нито капча срам от нищо, което направи в живота си. За да бъде свободен човек, твори, учи се, развива се, търси осъществяване на целите си, обича, бъде обичан, учи се да бъде щастлив. Свободата е да можеш да живееш без пари, без родители, които ти четат конско през цялото време, без да ходиш на училище, без да се притесняваш това дали днес ще ядеш кифтета или ще ядеш една ябълка. Свободата е да мога да изразя чувствата, мислите си, да имам право да го направя без някой да ми прави забележка. Да тичаш гол навсякъде, да си живееш живота, който ти искаш, мисля, това е свободата и абсолютно да можеш да си щастлив. Да имаш правото да си щастлив. Това е, може би, свободата за мен. Свободата за мен е просто да лежа и да няма какво да правя. И да се чувствам свободен, докато правя нищо. Да можеш да пътуваш из света, да правиш каквото си искаш. Свободата трябва да си я пазим. Свободата мечтаеш. Бих искал да съм костенурка. Космонавт. Котка. Супергерой. Без да се замисля. Бих бил нищо. Да. Нищо, защото тогава няма да имам никакви задължения и ще съм напълно свободен. Бих искал да съм четка за рисуване, ако хората да те използват, това че създават някакви красиви неща с теб. Свободен си, когато знаеш границите на себе си и на света около теб и мъчиш да ги разшириш максимално и фактически успееш. Свободата е различна от свободия. Свободията е толкова много свобода, ама толкова много. Не е малка купчинка. Голяма. И свободията е нещо съвсем различно. Свободията вече, когато няма абсолютно никаква мярка, хората не могат да си направят сметка докъде е позволено, докъде могат да се разпрострат свободата. Свободата за мен е това да мога да отговарям на който си въпрос искам. Следователно, любимия ми плод са бананите, защото са така мекички и сладки. Горе-долу имат същия вкус